диссонанс, контрапункт. Любовта е най-красивото, най-голямото, най-силното чувство. Но ако сме честни, трябва да кажем, че в бекграунда на любовта понякога има и омраза, има и ревност, има и пари, има и проституция, има и много грозни неща. Сатирика е този, който може да го каже. И единственото ми оправдание, ако прозвуча малко зле, е, че всичко това е публикувано във вестник Стършел и в някои интелигентни сайтове. Аз ще бъда кратък. Нещо стихове, 2-3 миниатюрки и 3-4 афоризма, ако позволите. Стихове. Това е малко Трендафил Акасиев. Селска мъст, люта селска лелка, сключи грозна сделка. Да претрепят другоселка, млада хубавелка, заловена в постелка в скромната панелка. Чичо пък наказа лелка, продължи новелка с друга хубавелка, страстна земеделка. Стига с поезията. Между прочим, понеже много стихове се четоха, искам да кажа един мой афоризъм, за който мисля така. Творческата кухня на поетите, които пишат за любов, е спалната. Няма как толкова красиво да се пише за любовта, ако човек не е изживял това лично. Харесаха ми вашите стихове. Миниатюра. Дуел. Двама обичаха една жена. Тя обичаше и двамата. Решиха да се разберат като джентълмени с дуел. Дълго спориха за оръжие. Пистолети, саби или нещо по-екзотично. Копия, гозогани, избраха най-подходящото. Прашки. Нейните прашки. Нумерология. Ако нямаше втори брак, ако не беше в трета възраст, ако секретарката му не беше в четвъртия месец, с нея ще се да се чувства на седмото небе. И едно много грубо овце. Ако не можеш да заспиш, брой овце. Някъде към стотната бройка идва сънят. Може и на първата бройка да дойде сънят. Ако овцата е до тебе. И само 4-5 афоризма, много кратко. Аз бях приготвил много, но няма смисъл чак толкова да задълбаваме с другата плоскост. Връх на политическата проституция. Продават любов към родината. Ако не премине пред стомаха, любовта се оказва в гардероба. Не е голословна, само голата жена. Ожениха се по любов към парите. Любовта е дар от Бога, ревността от частната собственост. Платената любов излиза по-евтино от съпружеската. Благодаря.